Професор Съсулов получава стипендия на името на Алфред Слоун. Той има множество награди и знам. Съсулов е основател на Центъра за произход на живота в Харвард, който се занимава с интердисциплинарни изследвания между физическите и биологични науки. Той е бил старши съветник по научните въпроси на Института за изследвания Радклиф в Харвард и член на съвета по глобални въпроси за сигурността на космическото пространство на Световния икономически форум. Новата му книга "Животът на суперземите" описва обновеното търсене на живот на други планети. Представям ви професор Димитър Съсулов. Добър вечер. Много ми е приятно, че има възможност да говоря пред вас и се радвам, че има толкова много интерес по въпросите на екзопланетите, както ги наричаме, и обновеното търсене на живот на други планети, което е една от най-интересните области в физическите и биологическите науки в момента. Основният въпрос за нас в тази област на астрономията тези дни е да разберем различните видове планети около далечни звезди. Наричаме ги екзопланети по традиция, използвайки гръцката приставка екзо към планета, която е гръцка дума по корен, за да означава планети, които не са в нашата Слънчева система. И както вероятно всички вие знаете, през последните 10-15 години такива планети бяха открити около други звезди и вече наброяват хиляди, няколко хиляди, предимно от последните години, космически телескопи, които най-вече Кеплер, за който ще говоря. И това развитие на откриването на планети около други звезди, предимно планети с размера на Земята или подобен на размера на Земята, повдигна наново въпроса за търсенето на живот извън Земята, извън дори Слънчевата система и разбирането на начините, по които бихме могли да постигнем това, както и какво бихме очаквали в развитието на научните технологии, които може да използваме, за да решим този много интересен и древен въпрос, дали съществува живот на други планети извън Земята. И също, най-общо казано, какъв е произхода на биохимията или на това, което наричаме живот на нашата планета, на химична основа. Тоест, и до ден днешен ние нямаме точна или общо приета дефиниция на това, което наричаме живот. С други думи, не разбираме основните характеристики на феномена живот. И се надяваме, че развитието на науката в следващите няколко години паралелно ще реши тези два въпроса. Съществува ли живот извън земната биосфера и какво всъщност е в най-общи думи и природата на феномена живот. Аз искам да започна с най-общо програма за това, което лекцията ми ще покрие. Първо бих желал да ви убедя, надявам се, че технически имаме възможност да решим този въпрос, или поне да се опитаме да отговорим на този с съществуващите технически средства, които имаме. Това наричам technical feasibility на английски. С други думи, че има възможност тези въпроси да се решат технически. И те с основите първо трябва да разберем до каква степен такива планети, екзопланети, подобни на Земята и планети от това семейство, които наричаме най-общо свръхземи, колко често те се срещат около други звезди. Въпроса за изследването на атмосферите и повърхности на такива звезди, най-общо казано, докъде сме успели да развием тези методи. И в крайна сметка, разбирането на тези среди, планетни среди, които успяват да осъществят трансформацията от неорганична химия в биохимия, която бихме нарекли живот. Така че това е общо взето структурата на моята лекция за днес. И нека започнем с статистиката.
Основните въпроси до това, доколко нашата Слънчева система и предимно и особено планети като нашата Земя са често срещани, е основната цел на мисията на космическия телескоп, наречен Кеплер, на Американската агенция за космически изследвания НАСА. Както съм сигурен, че вече знаете, Кеплер вече открива планети в продължение на повече от 4 години. Всъщност точно 4 години. През май месец тази година, за съжаление, Кеплер престана да наблюдава по посока на съзвездията Лира и Лебед, където всъщност се намират звездите, които търсиме планети с този телескоп, тъй като гироскопите, които ни позволяват да насочваме телескопа с много голяма точност, се повредиха. Два от 4 са повредени, така че телескопа вече не може да се насочва много прецизно. Но тези пълни 4 години от наблюдения успяха да ни донесат повече от 3000, почти 4000 вече кандидати за планети. И много от тези кандидати, около 95 до 99%, очакваме, че са планетни системи. И всъщност много от тези планетни системи вече са напълно характеризирани. И този процес, разбира се, ще продължи. Начинът, по който телескопа Кеплер наблюдава звездите в тази посока на нашата галактика и открива звезди, се нарича метода на пасажите. Пасаж е феномена, който се наблюдава, когато планета премине пред звездата. В случая на Слънчева система, това са 2 планети от наша гледна точка тук на Земята. Планетата Меркурий и планетата Венера. Когато Меркурий и Венера преминат пред Слънцето, това се нарича пасаж. Така е термина, който използваме от векове вече, откакто такива пасажи са наблюдавали от 15 век насам. През последните 15 години се оказва, че може да наблюдаваме пасажи или тези мини затъмнения от планети, които се виждат по орбита около далечни звезди. Разбира се, ние не можем да наблюдаваме далечните звезди по начина, по който виждаме Слънцето, както е показано тук в горния десен ъгъл. Ние виждаме звездите като точки светлина, но когато планета премине пред собствената си звезда, тези няколко часа, през които протича пасажа, силата на светлината, която получаваме от тази звезда, спада. И това се наблюдава периодично. Всеки път, когато планетата премине пред звездата, наблюдаваме това спадане на яркостта на звездата. И това се наричат пасажи. И по този начин откриваме планети около други звезди. Очевидно, не всички звезди с планети ще се откриват по този начин, тъй като орбитите им няма да са насочени или да са в полезрението за нас като наблюдатели тук на Земята или в Слънчевата система. Но затова пък телескопа Кеплер наблюдава голямо количество звезди, 150 000 едновременно в продължение на 4 години. И статистически очакваме, че около 3000 до 4000 от тях ще покажат пасажи и това са планетите, които откриваме. През април тази година обявихме такава планета, която или планетна система, която е около звездата Кеплер 62 и тя се състои от 5 планети. Тук виждате анимация на това, което се наблюдава. Разбира се, ние не виждаме звездата и планетите по този начин, но виждаме пасажите на 5 отделни планети, 5 планети с различни периоди. 3 от тях са близо до звездата, както виждате тук на анимацията, а 2, номер 4 и номер 5, са по-далеч, с периоди от няколко месеца, орбитални периоди от няколко месеца. По-интересното е, че тези 2 планети, номер 4 и номер 5, или ENF, както ги наричаме, се намират в зона, която е с сравнително
нормални от наша гледна точка температури, т.е. температури, които водата ще се намира в течно състояние на повърхността на такава планета, или както наричаме тази зона около звезди, зона на обитаемост, habitable zone на английски. Ето тя тук е означена на тази анимация с червен цвят, с зелен цвят. Виждате, че вътрешната от двете планети, номер 4, е близо до вътрешната част на тази зона, докато външната е по-близо до външната област на зоната на обитаемост. С други думи, ако планета се намира по-близо до звездата от вътрешната граница, то температурата на повърхността ѝ ще бъде по-висока от точката на кипене на водата и очакваме, че при такива условия е трудно да се създаде биохимия и живот. От друга страна, ако планета се намира твърде далеч от зоната на обитаемост, от външната й граница, то там температурите са толкова ниски, че вода или други течности са винаги в замразено състояние. С други думи, тази област на обитаемост определя областта в Слънчевата система, където виждаме условия на повърхността на планетите, които са подходящи за типа живот, който има тук на Земята. Земята е, разбира се, в зоната на обитаемост на Слънчевата система. Ето е тук показана като сравнение между Слънчевата система и тази нова планетна система, Кеплер-62. Марс е близо до външната граница и е доста студено на повърхността на Марс, но частично защото Марс вече е загубил повече от атмосферата си, докато Венера се намира на практика на вътрешната граница, дори малко вътрешно от вътрешната граница на зоната на обитаемост в нашата Слънчева система. Така че там температурите са прекалено високи. В случая на системата Кеплер-62, която е много добър пример за това какви са способностите ни технически да откриваме такъв тип планети и такива планетни системи. Двете планети, които са в зоната на обитаемост, 62F и 62E, са много близки по размер на Земята. Както виждате тук на тази диаграма, както орбитите, така и размерите на планетите са показани в съотношения, които са точни. С други думи, двете планети, 62F и E, са само с 10 до 20-30% по-големи по размер от планетата Земя. Забележете също, че зоната на обитаемост на системата Кеплер-62 е с по-малък размер от зоната на обитаемост и по-близо до звездата от зоната на обитаемост на нашата Слънчева система. Това се дължи на факта, че звездата, която е в центъра на системата Кеплер-62, е по-малка и сравнително по-ниска температура от нашето Слънце. Тоест, зоната на обитаемост зависи от това каква е звездата, около която се движат тези екзопланети. И по-малки звезди имат зона на обитаемост, която е по-близо до звездата, и периодите на орбитите на тези планети са по-къси и в известен смисъл е по-лесно да се откриват този тип планети и да се изследват, тъй като е по-лесно да се наблюдават, особено по метода на пасажите. Но ние ще се върнем на този въпрос след няколко минути по-нататък в моята лекция. Поне за момента аз искам да отбележа тук отново, че тези две новооткрити планети са от типа свръхземи. Наричаме ги свръхземи, тъй като са с размер по-голям от този на Земята, но иначе по всички други характеристики са подобни на планетата Земя. Предимно се състоят от скали, силикатни и метални съставки с малко количество вода на повърхността или с по-голямо количество вода на повърхността, както смятаме, че тези две планети около Кеплер-62 са в случая. Искам да отбележа, това е нов тип планета на свръхземите, тъй като в нашата Слънчева система
Няма такъв тип планета. В нашата Слънчева система най-голямата скалиста планета е Земята. Следващата по размер планета е Уран и Нептун. Всъщност те са много близки по размери и маси. Уран и Нептун са вече гиганти, газови гиганти, много по-големи и много по-масивни от Земята. Така че изглежда в нашата Слънчева система по чисто случайност с такива планети не съществуват и за първи път ги откриваме около други звезди. Те са многобройни. По отношение на тяхните характеристики, те се делят общо взето на два типа. Скалисти с много малко количество вода и водни свръхземи или водни светове, както ги наричаме. Ето тук виждате диаграма, която сравнява вътрешен разрез на такъв тип планета, водна планета. Това не е чисто и просто планета с океани и с по-голяма част от повърхността покрита от вода, както е нашата планета Земя. Понякога наричаме нашата планета водна планета, тъй като по-голяма част от повърхността е покрита от вода, обаче това е много тънък, изключително тънък слой от вода по повърхността на нашата планета. Ако всичката вода, която съществува в повърхността и във вътрешността на нашата планета Земя, се събере в сфера, то тази сфера ще е с много малък размер, както е показано на тази диаграма тук. Останалата и основната част от масата на нашата планета Земя е всъщност скалиста маса. Докато този тип планети, които откриваме около други звезди, които наричаме водни планети, основна част от тази планета, 20-30, понякога дори 50% от масата на тази планета е вода. И това означава, че на практика това е планета, която няма континенти и дъното на океана, водния океан, ако такава планета се намира в зоната на обитаемост, ще е също вода. Чисто и просто вода, която е под много високо налягане на дъното на този дълбок океан и която е в твърда фаза, която е подобна на лед, но е високотемпературна твърда фаза. Все още не знаем какво е разпределението между водни планети и скалисти планети, като Земята. До момента имаме няколко случая на водни планети и няколко случая на чисто скалисти планети. Горе-долу около 50% от едните и 50% от другите. И те са в този диапазон от размери, между размера на Земята и по-малки от Земята, до около 2 пъти по-големи по размер от Земята и по маса около 10 пъти по-големи. Но просто важно е да се разбере тук, че Земята, както и разбираме след тези нови изследвания през последните 2-3 години, е всъщност част от голямо семейство от планети, които са, всички от тях са твърди в известен смисъл, не са газови гиганти като Юпитер и Сатурн, но се състоят предимно от скали или от комбинация от скали и вода, в някакви случаи с голямо количество вода. От гледна точка на търсенето на живот около други планети, предимно около екзопланети, разбира се, е важно да разберем до каква степен този тип планети, като цяло, свръхземите и планети подобни на Земята, се срещат около други звезди. И това е отново, благодарение на телескопа Кеплер, резултат, който в последните година-две става все по-очевидно ясен, че този тип планети са много често срещани в нашата галактика около други звезди. Това е хистограма, диаграма, която и показва сегашното положение на откриване на такива кандидати планети. Ние считаме, че 99% от тези кандидати всъщност са планети. И то ви показва точните проценти, които имаме в момента, така и разпределени по размер. Пасажите ни дават възможност да определяме много точно радиуса на всяка планета, която откриваме. И по този начин имаме възможност да ги разпределим по радиус. Виждате, че като започнем по тази диаграма от дясно наляво,
Имаме определен брой планети, които са с размера на Юпитер, най-голямата планета в нашата Слънчева система, и дори определена група от планети, които са малко по-големи по размер от Юпитер. Това са около 280 до 300 такива планети в момента. След това брой на планетите се покачва значително, много стръмно нагоре. Имаме повече от 1200, вече наброяват дори с новите данни, повече от 1500 планети с размерите на Нептун и Уран. Това са, разбира се, все още са планетни гиганти, газови гиганти, но с малък размер. Оттам нататък са планетите, които са свръхземи, и всъщност планетите с размер на Земята и по-малки. От тях общо взето имаме поне до момента повече от 1000. И броя им нараства значително с анализа на нови данни. Тези проценти, които виждате, плюс 43%, плюс 21%, плюс 15%, ви дават представа за това как се увеличава броят на открити планети в данните от Кеплер с всяка измината година от последните 4 години. Ние очакваме, че ще имаме значително увеличение на този брой на планети след няколко седмици, когато ще обявим новите резултатите от допълнителни изследване на данните от Кеплер, което продължават и всъщност ще продължи все още следващите 2-3 години. Забележете, че нарастването от големи планети като Юпитер до по-малки планети добре се разбира чисто и просто като нарастване на честотата на такива планети около други звезди. Това, че по-малките планети броя им спада по посока на най-малките с размера на Земята и по-малки от Земята, не се дължи на това, че такива планети се срещат по-рядко около други звезди, а чисто и просто е резултат на това, че е по-трудно да се открият такива планети. Тоест, причината, че общия им брой спада, е чисто и просто резултат на ограниченията на възможностите да откриваме такива планети. Ако се отчете статистически коректно този ефект, то тогава диаграмата изглежда по-скоро като тази, която ви показвам в момента, където увеличението на броя на планетите с по-малки и по-малки радиуси продължава все нагоре. С други думи, най-многобройните планети около други звезди са наистина планетите с малки размери, вероятно с размерите на свръхземи и Земи. Което е много важно за нас, защото в крайна сметка това означава, че като цяло в тази посока на галактиката, и ако се оттам обобщи това за цялата галактика и за Вселената като цяло, в общия брой на малки планети и такива, които бих нарекли обитаеми, потенциално обитаеми планети, е много голям. В нашата галактика този брой е поне 200 милиона и вероятно с допълнителните данни ще нарасне може би до 300, дори до 500 милиона подобни планети. Това е много важно, защото означава, че в близост до Слънчевата система, близо до нас, с подобни средства, като телескопа Кеплер, бихме могли да открием поне 300 подобни планети, които са много близо до нас. Защо това е важно? Причината за това е важно е, че планетите, открити от телескопа Кеплер, се намират доста далеч от нас. Типично между 1000 и 3000 светлинни години далеч от нас. Много е трудно да се изследват повърхността и атмосферите на толкова далечни планети. Така че за нас е по-важно да открием сега планетите, които са подобни на Кеплер 62 и подобни на Земята в най-голяма близост до нас, за да може да ги изследваме. Вие бихте попитали защо Кеплер не беше конструиран по начин, по който да наблюдаваме най-близките планети. Причината беше, че преди
12, вече 15 години, когато аз като част от този екип участвах в определянето на целта и начините, по които бихме определили съществуването на такива планети. Ние нямахме никаква представа каква е честотата на такива планети около други звезди. И имаше възможност да се окаже, че такива планети не са много често срещани. И затова Кеплер трябваше да се конструира като телескоп, който да ни даде солиден експериментален резултат за честотата на такива планети. И това изискваше той да наблюдава планети, които са сравнително далеч от нашата Слънчева система, за да определим тази честота. Така че това беше по целта и всъщност Кеплер постигна тази цел и за щастие се оказа, че такива планети са много често срещани. Така че сега, като знаем, че честотата им е висока, ние вече имаме дизайн и всъщност НАСА го одобри за космически телескоп, който се надяваме, ще бъде изстрелян в орбита през 2017 година, който ще наблюдава именно близките звезди около Слънцето, за да открием планетите подобни на Земята, които са близо до нас, за да може да ги изследваме. Това изследване, този нов телескоп, нямаше да бъде възможен преди 10-15 години, защото статистически ние не знаехме дали той ще открие дори една такава планета и просто ще бъде загуба на време и на пари, ако се проектираше такъв експеримент, без да знаем дали ще има възможност за успех или не. Така че от гледна точка на статистиката, въпреки че звучи малко не толкова интересно, всъщност това е един от най-важните резултати в последните година-две, и че сега знаем със сигурност, че такива планети се срещат често и имаме възможност да ги изследваме наблизо. И предимно, както се оказа, много от тези планети са в орбита около малки звезди, както ги наричаме червени джуджета. Червените джуджета всъщност са звезди просто с размери, които са по-малки от Слънцето, понякога 1/4 от размера на Слънцето. И този тип звезди са червени, защото температурата им е по-ниска от температурата на Слънцето и като цвят излъчва повече в червената област. Това, което успяхме да установим с телескопа Кеплер през последните 12 месеца, буквално от пролетта насам, е, че около 95 кандидати от такива планети около червени джуджета, 3 от тях се намират в зоната на обитаемост. Тези 3 сини точки в зелената ивица, която виждате на тази диаграма, която показва размер на планетата в сравнение с количеството светлина и топлина, получено от звездата. Това ни дава възможност да определим статистически колко често такива планети се намират около червени джуджета и отново броя им е много голям. Червените джуджета са много добри за изследване, тъй като те се намират навсякъде около нас, повече са отколкото звездите като Слънцето. И някои от тези планетни системи са много интересни. Ето, например, тази, която е Kepler Object of Interest 961, бе открита миналата година с 3 досега известни планети. И трите, разбира се, имат пасажи и по този начин Кеплер ги откри. Вижте колко малка е по размер звездата. Те практически с размера на планетата Юпитер, която е показана тук за сравнение. И до някъде планетата Юпитер с 4 основни големи спътника може да се сравни 1:1 с тази планетна система. Ако поставихме Слънцето като звезда на тази диаграма, то е много по-голямо, виждате, докато част от Слънцето в сравнение с тази малка звезда, червеното джудже. Така че е важно да се разбере, че по-голямата част от потенциално обитаеми планети в нашата галактика всъщност са в орбита около звезди, които са червени джуджета. И в този смисъл, ако зададем въпроса
Слънчевата система, с нашата Слънчева система, с нашата Земя, рядко ли се среща в галактиката? Отговорът е да, но не заради това, че планетата Земя е рядкост като планета. Не, планети като Земята са многобройни в галактиката. Това, което е по-рядко е, че нашата звезда, Слънцето, е сравнително по-рядко срещана от тези червени чучета. Това е по-скоро философска гледна точка. От гледна точка на нашите изследвания и възможността да технически да ги изследваме, тези червени чучета ни дават възможност да изследваме тези планети много добре, защото звездата е по-близо до нас, с по-малка яркост и е по-лесно да се изследва планетата, която е близо до звездата. Така че, нека сега свършим с оглед на въпроса. Добре, знаем вече, че има такива планети. Как бихме могли да търсим живот на повърхността им? Това е въпрос на какви са начините да се търси живот чрез телескопични изследвания. Изследвания с телескопи, без да имаме възможност да изпратим проби или роботи на тези планети, както, например, търсим живот на повърхността на Марс. Оказва се, че това всъщност не е толкова трудно, тъй като в последните 50-60 години начина да се изследват различни газове в атмосферата на Земята и на други планети, както и на повърхността, бе развита много добре. И основната идея е, че каквато и биосфера, вид на живот, съществува на далечна планета, то тази биосфера, както е тук показана на тази снимка, тези цианобактерии, ще излъчва газове, както например цианобактериите излъчват предимно чист кислород, които се натрупват в атмосферата и дори да са с малко количество, са лесни за регистриране. Така че всъщност ние не наблюдаваме директно микробите или видовете на живот по повърхността на далечна планета, определяме съществуването на живота по видове газове и тяхното съотношение, и предимно такива, които не биха съществували без съществуването на биосфера, както чист кислород, с използването на технологиите, които имаме в момента. Това за планети, които показват пасажи, които са всъщност в момента основните планети, за които имаме такава информация, се оказва, че е сравнително лесно да се постигне. От една гледна точка, когато планетата се намира в пасаж, транзит, както е на английски думата пасаж, то тогава светлината от звездата преминава през горните слоеве на атмосферата и може да се регистрират газове с много ниска концентрация в спектъра, както наричаме спектроскопия или спектъра на атмосферата на тази планета. Когато планетата мине зад звездата, също могат да се наблюдават светлина от планетата и да се наблюдават някои от газовете директно от дневната, така да се каже, дневната хемисфера на планетата. Затова вече имаме голям брой успешни наблюдения. Не е чисто теоретично. Аз ще ви покажа два просто като пример на това какво вече сме постигнали и на къде се движи науката в тази насока. Първо ви показвам примера на спектъра или на спектралното разпределение на светлината на една планета, която е с размерите на Юпитер. Тя се намира близо до звездата си, затова се нарича горещ Юпитер, ход Юпитер. И това е между другото номер ISO 89733b. Това, което искам да забележите тук е, че това е доста широк спектър от инфрачервената област в ляво, 2 микрона и повече от 2 микрона, а в дясно чак до ултравиолета. Наблюдават се отделни спектрални линии, как например на натрия и на калия, и различни спектрални особености в атмосферните слоеве на тази планета. Това, което искам да ви покажа тук е, забележете вертикалната ос, че наблюдаваме тези отделни елементи в атмосферата на тази много далечна планета с точност от километри. Това е, всъщност имаме възможност да определим различните слоеве на различните газове в атмосферата на тази планета
с точност от около 100, 200, 300 км, както виждате там на тази страна. И това ни дава възможност да определим, че в атмосферата на тази планета има газове като въглероден двуокис, метан, въглероден окис, а също, разбира се, вода, което е доста забележително, имайки предвид, че тази планета се намира на около 60 светлинни години от нас. Разбира се, тази планета е с размерите на Юпитер и ние не бихме търсили живот на планета като Юпитер. Но това ви го давам чисто и просто като пример за това къде вече че имаме възможност да правим такива наблюдения днес и всъщност тези наблюдения ги правим в продължение на последните 2-3 години. По-важното е, че имаме подобен тип наблюдения вече дори на една от по-близките до нас свръхземи. Отново тук виждате спектър, само че тук инфрачервената област е показана в ясно, чак до 5 микрона, докато оптическата видима светлина е в ляво. И отново имаме възможност да правим такива наблюдения. С други думи, вече сме готови да правим такива наблюдения и на по-далечни звезди и планети около тях. Теоретически, ако имахме възможност да правим спектроскопични наблюдения на системата Кеплер-62, която вече ви запознах, то тези две планети в зоната на обитаемост биха имали теоретически подобни спектри, които, както виждате, са различни и различни от спектъра на Земята, която е показана на най-долната, третата най-долна диаграма. По-важното е, че ако на тези планети съществуваше живот подобен на Земята, то тогава с сравнително лесно бихме забелязали линиите на озон и водород, на озон и кислород, както тук ви показвам с червените линии. С други думи, ако имахме възможност да правим такива наблюдения, то имаме възможност и да търсиме газове, които се дължат на съществуването на биосфера. Разбира се, това е свързано с живот подобен на Земята. Ние все още не знаем дали биохимията зависи от условията на планетата, на която се развива. И може би химически основата на живота на други планети ще е достатъчно различна от този на Земята, така че газовете, които се отделят в атмосферата, са различни. Това е все още много важен въпрос, който все още се работи интензивно и се надяваме, че както паралелно се развиват технологиите и телескопите ни да наблюдаваме тези далечни планети, също и ще имаме повече информация от работата и в нашите лаборатории, какви са различните видове газове, които би трябвало да търсиме, за да не пропуснем възможността да наблюдаваме живот на някоя планета, който е различен химически в основата си от този на Земята. Този тип телескопи, с които се надяваме да направим тези изследвания, всъщност вече се строят. Един от тях е космическият телескоп Джеймс Уеб, който ще, така да се каже, следващото поколение след телескопа Хъбъл. И той специално ще има възможност да направи такива наблюдения. Очаква се, че той ще влезе в операция в орбита през 2017 година. А също от земни телескопи, като например телескопа, който Харвард е също партньор, се нарича Гигантския Магеланов телескоп, който също се строи в момента и който се надяваме, че ще започне такива наблюдения след около 6-7 години. С други думи, наблюденията, които очакваме са възможни след няколко години, ще ни дадат такава възможност. Междувременно вече имаме нов спектрограф от миналата година, с който се надяваме да направим първите наблюдения от този тип на близки планети, които са подобни на Земята. И всъщност утре ще имаме пресконференция на първата планета, която наблюдаваме с този спектрограф на Канарските острови. Но разбира се, тази планета е все още доста гореща, така че не е въпрос на търсене на живота, по-скоро на определене на характеристиките на планети, които са подобни на Земята. Така че бъдещето е много интересно и се надявам, че ще следите развитието на тази част от науката с интерес през следващите 5-6 години и се надяваме, че ще имаме много интересни резултати. Благодаря ви за вниманието.